Изразът 6-7 е определен за дума на годината според онлайн речника Dictionary. Полага се, че сленгът 6-7 произлиза от тази песен на рапъра Скрила. 6-7. Кое ли да облека? 6-7. 6-7. Кажи на Севан, че той е по-добър от тебе, бе. Признай го, бе. Сикс, признай на Севан, бе, човек. Севан, не се възгордявай, приятелю. Не трябва да се възгордяваш. Сикс, не дей така, моля те. Севан, престани. Казах ти да престане. Дани, ти ли си, бе? Дани! Какво е, човек? Севан старши. Какъв Севан? Севан старши. Абе, ставай, Севане, ти ли си? Ай, приятелка, брат, ти ли си? Севане, Сикс, Севане. Сикс, Севан. Абе. 6-7. Ей, Севане, върни се от тук. 6-7. Да, чумата. Докторе, какво му има? Добре ли? Наред ли? Докторе, има сексерение, но... Какво е това? Не, в хубави ръце. Сънувах ли? Да, съне. Баси съня, човек, мален. Чай да си пусна нещо малко да се разветря.